Виж каква хубава кукличка, нали? Но, знаете ли, когато взех тази кукличка, беше интересна. Но след това, което видях, програма за смърт, не беше много приятно. Сега ще кажа как майката програмира програма смърт към детето си. Но тя толкова много го обича, но тя не е искала това да се случи. Но то се е случило. И сега ще кажа как става това. Става много бързо и лесно. И не е много приятно, но се чисти. И това стана така. Аз видях това. Детето се връща от училище, то е изморено, ляга да спи и то толкова сладко спи, застанало е под такава форма на спане, че майката си мисли, че детето не диша, защото е застанало по такъв начин, че просто така изглежда. И майката веднага програмира, детето не диша, то е умряло. И тя се плаши от това. Тя се плаши, но всъщност тя спуска тази програма смърт от майката към детето. Много бързо става това нещо. Особено когато детето е много малко и биополето е още свързано с майката. Тоест, има определени години, които не е това темата, но там е друго. И майката спуска тази програма още веднага след като си помисли това и отива в бута детето, всъщност то си мърда. Но тя вече е изпуснала тази програма. И когато детето се събуди, то се събужда вече болно, защото е атакувано вече в съня. И то не е защитено. И дори майката, хайде за защитите, там всеки си има защити, но аз не говоря за тази защита. Абсолютно всеки човек си има защити. И това е родовата защита. От духовете на рода и не само, и от, да не казваме другите. Но има една много силна защита, която дори аз, когато работих с защитите, и в началото се плаших, защото е защита все пак нормално. Но не говоря за това. Програма смърт от майката към детето просто може да стане без да иска. Но се случва. Понякога и това се случва.